почти всяка година е с нас. Групата от село Жабокрът, община Кюстендил. Жабокрът! Добре дошли, Жабокрът! Светената вода. Я да видиме, каква дружина сте ми дошли, я да чуя кванци. Стопанки, нещо гледам, наболявате. Имаме си мечка води, я баба меца малко тук, леко да нагази стопанката, да може да ви е жива и здрава. Охо, мечката здраво гази, здраво! А така, мецо! А така, я да видим и малко и мен тук нещо и шиящето. Ох, ох, ох! И там мечка бъдо. А така мецо, браво. Яве хора, дайте едно хоро да ми завидите. Ама нещо тук, не виждам булката, бе. Къде отиде тази булка, бе? От крака! А, кога се ма? Къде е местата? Къде ти е местата? Дайте, дайте сърца! Да, музикантите, дайте едно хорце тук да ми свъртите. Thank you.
Браво, браво! Най-хубавото градско бюро е днес на Синития, 2024-та. Не знам какво по-българско от тези страхотни български ритуали. Тук, в Синития,